създаден световен български съвет към парламента. Това нещо трябва да залегне в българското законодателство, така както е в други страни. Да се събират българите от света, ето от Канада. Аз мога да ви кажа кой може да бъде представител на българите от Канада. Един от тези, примерно един или двама представители, го чухте преди малко. Лавро Королов. Лавро Королов. И тези хора да кажат какви са проблемите, това точно да получи една институционална подкрепа. Така че много моля, когато се разработва закон за българите извън България, да се имат предвид подобни идеи, те да не бъдат отхвърлени, също така да бъдат създадени български фондове. Сърбия има няколко такива фондации, Полша има такива фондации. Ако някой не знае, да пита, в крайна сметка има насъбран опит и в България, и чужд опит. И това може да бъде направено, тъй че да не откриваме постоянно колелото, а да действаме, тъй като наистина нещата не търпят никакво отлагане. Нека Стоян да закрие в крайна сметка нашето предаване, тъй като него го ощетихме, може би, най-много. Аз ли как да го закрия? Нещо оптимистично да кажеш. Ами, да бъдеш българин в съвременна Македония е питане на интелектуален предизвик. Не мога да го кажа точно книжовно, но идеята е трябва да инвестираме в образование, образование, образование. Това ще ни даде път за напред. И ще го направим. Благодаря ти за този хубав финал. Благодаря на двама ви и на нашите зрители. Разбира се и на Тася, и на господин Королов. С това нашето предаване завършва, уважаеми зрители. До следващата ни среща.